Как да знаеш със сигурност дали си с правилния мъж? Запитай се дали си по-добре от вчера, от миналата седмица, от преди 6 месеца, ами от това преди да го познаваш. Може ли да се спомниш изобщо коя си? Коя си била преди него? И като погледнеш напред в бъдещето, виждаш ли вие как вървите към това бъдеще, което ти искаш да имате заедно? Правите ли стъпка към това? Можеш ли да го отсечеш, да го привкусиш? Имате ли реални планове? И тук трябва да имаш много добра осъзнатост и гъвкавост и готовност да си тръгнеш. И смелостта да признаеш, че окей, не върви, не си подхождаме, сменям курса и се разделяме. Ставам и се тръгвам и търся някой, който повече ми подхожда. Повечето жени имат много добра интуиция и могат да усетят много добре, кое не е. Особено когато стане въпрос за приятелки. Могат. Но когато стане въпрос за тях самите, тук могат да се замислят, защото знам, че е трудно, но могат да се замислят, окей, правилното решение ли е това? Защото като се замислят за преди, като погледнат назад в миналото правилните решения, които са взели, те винаги идват от съвсем различно място, отколкото грешните. Те дори не живеят в едно и също място. Източника са две различни места. Те не живеят в едно и също. Макар да са в съзнанието и сърцето ти, грешните и правилните решения идват от две съвсем различни изходни точки. И няма нужда да губиш време, енергия, години, живота си в това да вземеш грешното решение и да се мъчиш да го направиш правилно. Просто можеш да имаш гъвкавост и да си признаеш. Да, добре, сгреших. Но какво мога да направя сега за това? Мога да стана и да си тръгна. Мога да приключа този ад и да пробвам наново, да се възстановя. И един ден да пробвам и да се търся и да намеря щастието си. Запомни, ако ключовите ви нужди не съвпадат, тази връзка няма бъдеще. Научи всичко за отношенията от Женската Библия. Най-големият наръчник за успешни отношения в България. Намери я в описанието и я получи днес.